Записвам. Пиши ти. Виж, защото знаят, че е некъв си. Няма значение като бълък. Голем. 2004 година, аз ще ти кажа само. Слушай ме тук, защото са 99% от отбора. Знам. Станахме много голям отбор. Локомотив София, така. Не е много голям, най-голям отбор. Да. Знам. Винаги ще бъде И в този момент още отбора се запази, номер едно. Събрали се толкова години пак бе. Поздравям всичките момчета, които си ми играят заедно. Много ми е тъжно, че не мога играят в момента заедно с тях, но ми пожелавам успех. Въпросът е другия, че сме се събрали да се заболяваме, да си говорим и така нататък. Те древни приказки на мен не ми харесват. Слушай ме, пацо. Не, че те слушам, на това записвам. Пожелавам успех на всичките български отбори. Няма да се изтъквам, защото просто много от моите успехи дължа моите приятели, които са в момента казват. Пешо, Киро и всичките. Няма правим някакви селски изпълнения. Влайчо и другите. Ние сме ви приятели, аз съм израснал от там, какво съм постигнал и пожелавам на всичките. С Бамбо, Бамбо го познавате, снимай Бамбо на мене, дай ви мене. Сега знам Бамбо двое. Бамбо барамуката, чака. Да, Стрийския. Дашак си? Горение на него. Аре, пошли да шак. Не за друго. Реши да ме подкрепи единствения той. Кой е Бамбо? Аз и много приятели, всички си ми приятели. Тук Бамбо единствено реши да ме подкрепи. Напукна господин Антонов преди 150 години. Не значи, направим някакъв куп. Направим куп, нашия куп, който е Хибрид. Значи тук малко не съм съгласен, само че... Чакай, мали, ще пресакаш. Значи имам право. Значи... Еля пук, аз ще кажа 5 човека, които отидахме, искам да се додуши за това. Не, да. може да го решили заедно, обаче 5 човека... Добре, сега, крайна сметка ти трябва... Карето на локото, това е специално за Антонио, карето на локото създаде Олимп, който сега прави 20 години. Синя му Калянчо, Байкон, Бобката, аз и Бама. Е, това е карето на локото. А другия човек? Знам, да, ето ви. Бате Пепи, бате, от тук нататък слушай се малко. Ти каза 5 човека. Но не бе, 5 човека. Няма лошо бе. Сивото. Си знаем за постъпва. Бате Пешо, аз си знам, това взехме карето. Много ясно. А бате Пепи от тук нататък, бате Пепи беше свият. Амадеос. Астерас. А това Пешо види. Да, бе, сбия тази реч, обаче, нали, трябва да кажеш... Без да лижи гласа на Русия сме си приятели от 150 години. На хокея, аз и Пешо се разбираме най-добре в нашите планове. Той го знае, аз го знам. Мога да стисна ръце. Ма какво си искаме ръцето, Само ще кажа колко Не, ние сме приятели, ама то също може да се каже за нас, защото ние, който и да ни е ръководил, мисля, че сме се държали достойно и живи. И си изказваме достойно, Да спирам ли да снимам? Продължай, чакаме! Добре. Всички! Нинджа! Мини на въпроса. Нинджа! Снимам, продължай. Чакай. Бате, Пато! Това е история, мани. Това е история, бате, ама това не знам кой ще го... Аз съм такъв... Ти, нали, че станеш доктор, че го там. Ще го напишеш, бе. Аз, бате, имам... Пишете го! Сега... Още днеска свилката мога да свали в интернет тази история. Свали, какво искаш, бате, аз имам още 30 дена предложение. Конче, кажи нещо пред тебе. Той говори сега, аз ще кажа лесно. Нали, сега тази кажеш кой ще бъде на твое място. Това не мога да разбера. Спомням. А? Нали, сега ще има събрание, не знам там какво ще правите. Кой е пацан? Давай, говори. Евгений Кованя го обяваха там, не знам си какво... Пацо! Снимай ме, шак, защото ме дразниш. Снимате, кой снимам, Младен? Говоря интервю с Павел Иванов. Един от другите играчи в българския хокей, който е много тъп. Два пъти съм играл с него. Мего, много добър стана. Сега в момента в Ломандис, много добър представя. Национален отбор. Има проблема нашето момче, ще може да снима добре. Здраве, паце.
Не знам. Добро интервю. Добро интервюто, да. Не знае. Абе, трябва да е, Васко. Ние сега сме много комерциален продукт от Томасянци. Доктор Томасян Горан. Двама австрияца, стария марсианец, големия кон Марсо, Асома? беше в Русия, Асома? Киро Бойко Борисов.